Здравейте, аз съм Зенити и направо скачам в видеото. Днес съм тук да ви говоря за книгите, които искам да прочета скоро, по-скоро след сесията. Сесията ми е много близко, искам про тя да мине и след това ще чета. Днес ще ви говоря, няма да ви показвам книгите физически, нямам ги, тъй като ще ви говоря отново за аудиокниги и специфично за аудиокнигите, които нямам търпение да изслушам. И това видео също, като последното, в което говорих за аудиокниги, е направено в партньорство с Storytel. Отново, много се вълнувам да ви говоря за Storytel, говорих ви в последното видео. Ако искате повече детайли, може да погледнете последното ми видео, но като цяло Storytel са услуга за аудиокниги, които струват само 10 лева на месец и има 14 дни безплатен пробен период, като може да отидете на сайта им и да прочетете повече детайли, като цяло имат доста информация на сайта си, ако се чудите нещо и да прочетете там. Но аз ги използвам вече, мисля, че станаха 6 месеца и съм изключително доволна. Скоро се свързаха с мен да работим заедно и аз се съгласих, тъй като е единствената платформа, услуга за аудиокниги, която реално ми харесва и е достъпна за мен, тъй като всички други са много скъпи за мен, а пък Storytel не е, тъй като 10 лева на месец ми се струва доста добре и доста постижимо като финансови възможности за мен самата, тъй като, както казах в последното видео, беден студент, така че да. Така че с това видео днес ще ви покажа горе-долу каква селекция имат Storytel, тъй като имат изключително много книги. Много книги на английски език, така че може, ако искате да си упражните английски, може да слушате аудиокниги, като може да сменяте бързината на книгата, но освен това имат изключително много книги на български и мисля, че до сега съм изслушала две книжки на български, като едната беше стихосбирка на Пейо Яворов, поезията му, и просто, о, това беше изключително добро изживяване. Не знам, много харесвам поезия, прочетена на глас, и беше супер готино да я слушаш като аудиокнига. Освен това, изслушах и една детска книга и беше много сладко. Поначално се чудех как ли ще е детска книга да слушаш на аудиокнига, но също беше много забавно. Аз харесвам детските книги и много ги харесвам. Така че това беше много забавно. А тази детска книга е кратки приказки за досънуване на Зорница Христова. Но няма да се бавя повече и направо ще започна да ви говоря за книжките, които съм си отбелязала в Storytel. Всъщност има много повече книги от тези, които съм отбелязала, от които искам да прочета, но ме мързи понякога да търся всяка една книга и да я отбелязвам. И просто когато ми се чете някоя книга, проверявам дали има. Така че съветът ми към вас е, ако си харесате някоя книга от Goodreads, откъдето и да, ако я чуете, може направо да проверите в Storytel, да потърсите, тъй като най-вероятно има, много книги ги има. И то нови книги. Та, една книга, за която научих скоро, не знам много за нея, но ми е изключително интересно, се казва The Southern Book Club's Guide to Slaying Vampires. И още не е излязла всъщност, излиза на 7 юли. Това е перфектно, тъй като последният ми изпит е на 7 юли, така че ще я слушам като награда след изпита си. Но като цяло, доколкото разбрах, книгата е за някакви жени на средна възраст, които си имат книжен клуб. И като цяло живеят някакъв такъв нормален живот, но един ден идва някакъв много мистериозен мъж в малкия им спокоен град и те си мислят, че той е вампир и така се опитват да го убият, доколкото разбрах, така че звучи много забавно. Следващата книга е книга за Втората световна война и това е The Nightingale на Кристин Хана. Доколкото знам, я има на български, скоро научих и изобщо не знаех, че я има на български, тъй като корицата просто изобщо не изглеждаше като книгата, за която аз знам. Не знам много за детайли за книгата, само знам, че е за Втората световна война и за две сестри. Знам само толкова. Всъщност след това имам две електронни книги, които искам да прочета и едната е Starfish на Akemi Dawn Bowman и тази искам да прочета, тъй като една моя любима буктюбърка си направи влог, в който четеше книгата и на мен ми се стори много интересна книжка, макар че не разбрах много за нея, но следващата книга е една книга, която на Вики много я хареса и аз за това искам да я прочета. Има я електронно в Storytel и това е Love and Gelato. Има я и на български Любов и Gelato, най-вероятно е, не знам, на Jenna Evans Welsh. Да, нищо не знам за тази книга, освен че е някаква романтична, сладка, лятна, така че през лятото ще я прочета. Следващата книга е една фентъзи книга, която бях много изненадана, че я има в Storytel, тъй като просто изобщо не очаквах да я има, но гледах видео на Юли, тя прави видеа в един канал, наречен Nerd Alert, между другото препоръчвам ви да я гледате, и освен това има и Bookstagram, който се казва Damaged Pages. Но да, говоря за тази книга е, че много харесва тази фентъзи трилогия, мисля, че и първата се казва Luck in the Shadows на Lynn Fleweling. Не знам как се произнася името.
съжалявам, но просто звучеше много готин, аз не мога да опиша изобщо за какво се разказва в книгата, тъй като тотално забравям. Веднага, когато чуя анотацията, аз след това забравям, или ако я прочета, веднага забравям и да. Но просто е някаква high fantasy трилогия и аз заради това нямам търпение да я прочета. И доколкото знам също така е LGBT+. Така че може би да. Следващата е една книга, която стана много известна в чуждестранния букстаграм и чуждестранния буктюб също. Bone Crier's Moon на Catherine Purdy. Ако се произнесе така, извинявам се отново, ако не е така. Имам ли идея за какво се разказва? Не, но доколкото знам е от онези клишета, от врагове към влюбени. Така че аз обожавам нещо такова и само заради това искам да я слушам. След това има доста книги на български, които съм си отбелязала, като първата е Къщата на духовете на Исабел Алиенде. Какво да ви кажа, аз просто не знам никога за какво се разказва в тези книги, но Ева мисля, че чете или прочета друга книга на Исабел Алиенде и не съм сигурна дали даже беше Ева, но като цяло чух много добри неща за Исабел Алиенде. След това е Бьорнстад на Фредерик Бакман и всъщност Бьорнстад я имам на библиотеката си, имам няколко книги на Фредерик Бакман, мисля, че са 4. Никога не съм чела Фредерик Бакман и не ме питате защо имам 4 негови книги, макар че не съм го чела, не знам. Струва ми се като писател, който би ми харесала, и мисля, че Бьорнстад, книгата би ми харесала. Все още чуя дали да я прочета физически или да я слушам, но мисля, че ще направя. Някои части ще ги чета, други части ще ги слушам и така изживяването ще е по-пълно. След това имаме две книги на Павел Вежинов. Ако не знаете, Езерното момче на Павел Вежинов е една от най-любимите ми книги. Тя ми е изключително ценна и просто я обожавам тази книга. Искам всички да я прочитат. Прекрасна мъничка книжка е, но не съм чела нищо друго от него и затова искам да прочета Нощем с белите коне и Бариерата, особено Нощем с белите коне, тъй като учителката ми по литература беше ми препоръчала тази книга, след като и бях говорила за Езерното момче и колко много ми хареса, като цяло ми каза да прочета и Нощем с белите коне. И няма да пропусна тази възможност да ги слушам на аудио, тъй като мисля, че ще е интересно. След това имаме Балканска рапсодия на Мария Касимова Моасе. Отново не знам за какво се разказва. Кълна се, чела съм анотацията на всички книги, за които ви разказвам сега и затова съм си ги отбелязала, тъй като имам просто лоша памет и затова не ги запомням. Но тази главно искам да я прочета, тъй като мисля, че е исторически роман. Не мисля, че имам много опит в историческия жанр и искам повече, тъй като реално много харесвам историята, много харесвам да чета за разни неща като цяло исторически и много ми харесва и художествената историческа литература. И затова искам повече да разширя хоризонта си с този жанр специфично, тъй като е жанр, който ми харесва, но просто не чета толкова много в него. След това още така класика в жанра на Балада за Георг Хених на Виктор Пасков. Просто изключително хвалена книга, като цяло много обичан и обожаван автор и затова искам и аз да изживея нещо негово, тъй като никога не съм чела негова книга. И затова нямам търпение. Цитатите, които съм виждала от неговите книги, винаги ме впечатляват много. И искам сама да ги прочета в контекста, в който са били написани. След това е една електронна книга, която е Странната тъга на Ава Лавендър. Доколкото знам, тази книга е Magical Realism, магически реализъм. Много ми харесват книги, които са магически реализъм, винаги са ми много интересни. И от чуждестранния BookTube, и от българския BookTube, Bookstagram, като цяло книжните среди, винаги чувам много добри неща за тази книга, така че, когато видях, че имам възможността да я прочета 10 лева на месец, заедно с всички други книги, които мога да чета и да слушам, просто реших, че е време. След това съм си отбелязала Остайница на Рене Карабаш, но всъщност Остайница искам да си я купя и да си я прочета физически, а не да я слушам на аудио, но просто си я отбелязах, когато я видях, че има на аудио. След това е една книга, за която съм много развълнувана и това е Балкански ритуал на Георги Тенев. И това е, защото в описанието пише, че като цяло Балкански ритуал е исторически трилър, криминално-мистичен роман, който се събира в едно тероризма, войната в Близкия изток, битките на политическата арена. Звучи много интересно и просто нямам търпение да я слушам. Не знам кога да ми мине първо сесията. Сега ще ви изброя още доста чуждестранни книги. Главно повечето ги отбелязах, защото съм чувала добри неща за тях и искам най-накрая да ги видя, тъй като 10 лева на месец ще имам възможността да изслушам колкото си искам книги, без да плащам 40 лева на една чуждестранна книга, тъй като струват много книгите на английски. Първата е The Sin Eater's Daughter на Мелинда Салисбъри. Не знам нищо, но пък я хвалят. И същевременно мисля, че е някаква
недооценена и подценена книга, която пък всички, които са чели, почти я харесват. Така че искам и аз да видя какво изобщо представлява това. След това е An Enchantment of Ravens на Маргарет Роджерсън. На Маргарет Роджерсън мисля, че има Магия от тръни. Да, е преведена на български, но тази нейна книга не е. Тази мисля, че е първата ѝ книга. Като тази има и като електронна книга, и като аудиокнига, и аз вече ще преценя как искам да я прочета. Но може би по-скоро ще я слушам, но просто искам да видя какво представлява Маргарет Роджерсън. Тъй като Магия от тръни, някои много я харесват, някои не. Същото важи и за тази An Enchantment of Ravens. Някои я обожават, други не я харесват изобщо. След това е една книга, за която всъщност не се говори много в чуждестранния BookTube. Преди време се говореше, но аз все пак искам да я прочета, тъй като звучи интересно. И като цяло е за вещици, и за смъртта, и не знам си какво. Усещате ли, че просто не знам какво, за какво се разказва в нито една тези книги. Но това е The Bone Witch на Рин Чупеко. Чувала съм много малко за тази книга, но малкото, което съм чувала, винаги е позитивно. Така че и е все от буктюбъри, на които вярвам, така че просто стискам палци да е хубава наистина. Тъй като 12 часа никой не иска да слуша нещо, което не е хубаво. След това е една книга, която е толкова хвалена. И това е The Gentleman's Guide to Vice and Virtue на Маккензи Ли. И доколкото знам е LGBT+, и главно заради това много искам да я прочета и също заради това, че е супер хвалена и искам да видя дали наистина е толкова хубава. Звучи много забавно, звучи много интересно, звучи просто трогателно. Coraline на Neil Gaiman. Искам да я прочета, защото Coraline филма е един от най-любимите ми филми, ще да кажа най-любимият ни, но после седи за Spirited Away. Може би са равни, Coraline и Spirited Away. Обожавам филма, гледала съм го безброй пъти още от маничка. И затова искам да видя и книгата, какво представлява. Макар че, разбира се, 100% не са твърде близко с филма, но все пак. След това имам още една книга на Neil Gaiman и това е The Graveyard Book на Neil Gaiman. Съм чела само The Ocean at the End of the Lane, мисля, че се казваше, и беше просто толкова магическа и толкова прекрасна книга. Искам пак да я прочета, тя е много маличка и се чете за супер малко време, така че ви я препоръчвам. Мисля, че има и на български, но не знам дали вече се издава. Може вече да няма тираж. Просто е супер готината книга. Има много хубав стил на писане на Neil Gaiman. И затова имаме доста прехвалени книги от чуждестранния BookTube. Едната е The Last Magician на Lisa Maxwell. Нищо не знам, но има хубава корица. След това е With the Fire on High на Elizabeth Acevedo. Отново нищо не знам, но има брутална корица пък. След това е Crier's War на Nina Varela и доколкото знам, тази е LGBT+. Но не знам за какво се разказва в нея, но има брутална корица. След това имаме Romanov на Nadine Brandes и тази, мисля, че е именно за семейство Romanov, обаче не знам дали е художествена или е young adult, но мисля, че е по-така художествена, художествен преразказ на всичко, което се е случило или може би на живота на принцеса Анастасия, за която, нали, има конспирации, че като цяло е жива и че е оживяла след всичко. Но ми е интересно да я прочета и като цяло интересно ми е да прочета книги за този случай. Следващата книга е една книга, която не искам да я прочета само защото е, а искам да прочета заради писателя. И това е The Near Witch на V.E. Schwab. Просто V.E. Schwab много ми харесва. Всъщност, не ми харесва у нас и нейна книга, как даже забравих името и каква песен беше. Жестока песен? Не. Абе, забравих името. Тя изобщо къде е? Тази свирепа песен, да. Тя не ми хареса. Young Adult е, и може би заради това не ми хареса. Аз съм чела трилогията и цветовете на магията. Обожавам тази трилогия, особено третата книга беше просто невероятна. Героите са перфектни. Обожавам ги. Но тази свирепа песен нещо не ми хареса и защо не успя да се свържа с героите и не знам, не ми хареса тази свирепа песен, но The Near Witch, мисля, че е първата книга и искам просто да я прочета, тъй като V.E. Schwab е най-прекрасният човек, обожавам я и просто затова искам да я прочета и тази книга. След това имаме My Sister, The Serial Killer и името на писателя дори няма да се опитам да произнеса, главно заради това, че не искам да сгреша името, тъй като моето име го грешат постоянно. Между другото, името ми е Zineti. Виждам много от вас да ме нарича Zineti. Не е така. Zineti. Z-I-N-E-T-I. Има Е по средата, не е И. Така че, моля ви, не ме наричате Zineti. Наричате ме като аз се наричам Zineti. Аз нарочно си казвам името в началото на всяко клипче, че се казвам, нали, здравейте, аз съм Zineti.
тъй като много мразят да не ми казват името правилно, дори на шега. Просто не ми харесва, тъй като години наред никой не ми е казал почти името правилно и просто... Тази книга е 4 часа само и главно заради това искам да я слушам, защото е супер прехвана също така. И не знам, 4 часа? Много се чудя какво ще се случи толкова в 4 часа, звучи като много кратка книга. След това имаме книга от Shirley Jackson, казва се We Have Always Lived in the Castle и искам да я изслушам, тъй като един от най-любимите ми сериали, най-любимите ми сериали е The Haunting of Hill House и като цяло тя е написала книгата, по която е създаден сериала. И много искам да прочета и тази нейна книга, не съм чела другата де, но да, дали има и нея. Има я, окей, добавям и нея, така че сметнете го, сякаш съм говорила и за нея. The Haunting of Hill House също искам да я изслушам. Между другото, ако някой друг също обожава The Haunting of Hill House, да ми каже, аз съм гледала този сериал безброй пъти. Втория сезон ще е за друга книга, такава страшна и нямам търпение. След това имаме две стихосбирки и първата е Лято на Илиян Любимиров и втората е Тя се наслаждава на дъжда на Мария Донева. Ако не знаете, Мария Донева е една от най-любимите ми поетеси, като цяло най-любимите ми поети. Мария Донева и Емили Дикинсън ги обожавам и двете. Просто иска да дам шанс на поезия, прочетена на глас. И дадох шанс с Пейо Яворов, една негова стилсбирка, тук в Storytel, беше невероятно, така че нямам търпение да изслушам и други. И действа и много успокояващо, между другото. Стилсбирката на Пейо Яворов точно изслушах в момент, в който просто бях стресирана и беше много успокояващо, тъй като обожавам неговата поезия и даже на моменти заедно с четящия и огласяващия, като цяло цитирах и аз. След това е книгата Падение и спасение на Весела Тотева и доколкото знам, Доза щастие филма е направен по тази книга. И заради това искам да видя какво представлява книгата, тъй като всички обожават филма и ми казаха, че е супер добър. И искам да видя и книгата, и тя е кратка, само около 4 часа, така че няма да ми отнеме много време, тъй като аз слушам книгите и на двойна скорост, така че ще мирим през нея доста бързо. Осъдени души на Димитър Димов. Не съм я чела, обожавам Тютюн на Димитър Димов, една от най-любимите ми книги и Тютюн също я има в Storytel между другото и смятам даже през лятото да я препрочита така, слушайки я и на място на слушайки я и на места, четейки я от книгата. Освен това искам, нали, да изслушам и Осъдени души, тъй като просто искам да прочета всичко на Димитър Димов. Крадецът на праскови на Емилиан Станев е една книга, която трябваше да прочетем задължително в училище. Аз никога не я прочетох, но имам 6 на дискусията по тази книга. Не казвайте на учителите ми. Просто не я прочетох, не знам защо, но пък ето имам шанс да я изслушам сега, тъй като всъщност изведнъж имам интерес. След това са две книги, за които просто разбрах за тях, скролвайки си в Storytel, харесва ми понякога и така да си скролвам и да си харесвам някоя книга. Едната е Ела при мен на Богдан Русев и другата е Речни духове на Димитър Шумналиев. Не знам отново за какво се разказва в тях, но пък просто нямам търпение да изслушам повече българска литература, за да ви говоря за повече българска литература, аудиокниги, тъй като мисля, че това е много добра възможност да се популяризира българската литература, българските писатели да се популяризират, тъй като не всеки има време да седне да чете, но пък докато кара в колата, докато прави нещо, докато спортува, докато готви, докато чисти, като цяло може да си пусне някоя книга да се слуша. Така че това мисля, че е много добра възможност. След това имам много поезия. Имам тук на Langleaf Lullabies. Имам на Пабло Неруда 2. The Captain's Verses Love Poems. След това имам събрано на Алфред Лорд Тенисън, на Джон Клеер, на Емили Дикинсън, Перси Шелли, Киплинг, Уордсворт, Уитман. Rapture на Carol Ann Duffy. Много съм чувала от една ютубърка, която обичам да гледам, за Carol Ann Duffy и всичко, което прочитала в своите клипове, тъй като тя говори много за поезия, тази ютубърка, обожавам и не, че разбирам нещо, но поезията кой я разбира? Никой не разбира поезия, всички просто се правим, че разбираме поезия. След това отново имам събрано на Емили Дикинсън, след това е Лорд Байрон, нямам търпение да изслушам негова поезия. И накрая е Нощта е действие на Илиян Любимиров отново, като другата беше Лято на Илиян Любимиров. След това имам няколко детски книжки. Казах ви преди малко, че я слушах. Една беше много, просто много сладко да я слушаш. Едната е Феята от захарницата на Катя Антонова. Другата е Нирмала на Бианка Иванова. Двете кралства на Катя Антонова и Принцесишки истории на Катя Антонова.
Катя Антонова, съм чувала много за нея и тези нейни книги, които съм си отбелязала, също съм ги виждала навсякъде и просто нямам търпение да ги слушам. Ако мога, всъщност бих искала да си ги купя и да ги прочета с илюстрациите и всичко, тъй като много обожавам да гледам илюстрациите просто в детските книжки. Така, сега ще мина на по-сериозна тема, тъй като в момента най-вероятно всички знаете какво се случва в САЩ и знаете, че живеем в период, в който би трябвало да сме много по-напред, отколкото сме, би трябвало да сме много по-прогресивно мислещи, но за жалост расизма все още съществува и то съществува в едни просто мащабни обхвати и е отвратително това, което се случва в САЩ, но всъщност реалността е, че в България също не може да кажем, че отсъства всякакъв расизъм, според мен. Всички хора дължим поне това да се образоваме на тема расизъм. Има изключително много книги на тази тема и аз лично още от много малка възраст съм се интересувала от такива теми, най-вече от правата на човека и свободи. И затова много ми харесва да слушам, да чета по тази тема и като цяло активизма е нещо, което много ми харесва и съм абсолютно против всякакви такива прояви на расизъм, хомофобия, трансфобия, бифобия. Мога да изброявам цял ден, разбирате ме. Но няколко книги, които съм си отбелязала, искам да ви кажа за тях, за да знаете, че ги има всъщност в Storytel. Първата е Американа на Шимаманда Нгози Адиче. Мисля, че се произнася името и извинявам се, ако не е така. Но има я преведена и на български, мисля, че скоро излезе и мисля, че ще се прави и сериал по книгата, така че нямам търпение да прочета и книгата и да гледам и сериала, когато излезе. Но тази е художествена книга и засяга расизма именно в Америка, така че не мога да кажа мнение за книгата, не мога да кажа препоръчвам ви я, но пък аз лично нямам търпение да я прочета или да я изслушам. След това е една книга, която слушам в момента, още не съм я довършила. Това е Long Way Down на Джейсън Рейнолдс. Има и на български, мисля, че е Дълъг път надолу, мисля, че издават Egmont. Но да, има я и в Storytel. Тя е написана като стих, така че чете се много бързо и се изслушам много бързо също така. Просто аз не успях да изслушам все още, тъй като тежка ми идва на моменти заради всичко случващо се в момента в Америка, тъй като всичко случващо там е чудовищно и отвратително. След това имаме още няколко художествени книги, които за главни герои имат, например, да кажем, Black People или пък засягат теми за расизъм. Първата я има като електронна книга, това е Dear Martin на Nick Stone, следващите All American Boys, отново на Джейсън Рейнолдс, но и на Брендан Кили. И има я като аудио, като електронна книга. След това е една книга, която излезе много скоро, може да излезе вчера или миналия ден, не съм сигурна, но това е A Song of Rage and Ruin на Розан А. Браун. Корицата е просто невероятна и звучи като интересна книга, мисля, че е фентази също така и нямам търпение. След това вече са някакви книги, които са нехудожествени и са като някакви изследвания за расизма. Първата е So You Want to Talk About Race на Ijeoma Oluo. Извинявам се, ако не се произнася така името. След това е A People's History of the United States на Howard Zinn. И тази книга е много-много дълга, но искам малко по малко да я слушам. Следващата е Stamped from the Beginning на Ibram Kendi. Следващата е като електронна книга само и това е The New Jim Crow, Mass Incarceration in the Age of Colorblindness на Мишел Александър. И накрая имаме Nobody на Марк Ламент Хил. И това са все книги, които видях в Twitter, които бяха препоръчани на тема расизъм. Така че нямам търпение да ги изслушам, тъй като искам да се образувам много повече, отколкото знам по тази тема. Но да, препоръчвам на всички да си разширяваме хоризонт, да се образоваме и да научаваме нови неща. Но да, мисля, че това беше от мен за днес. Това са книгите, които съм си отбелязала в Storytel, че искам да ги прочета и се надявам да ви е харесало това видео. Отново казвам, Storytel е нещо, което ползвам вече от 6 месеца и не бих ви препоръчал Storytel, ако искрено не харесвах тази услуга. Но да, благодаря отново на Storytel, че отново ми предоставя тази възможност да работя с тях. Изключително много я оценявам тази възможност. И надявам се това видео да ви е харесало. Ще се видим, когато се видим. Чао!